Здравейте, вкастъри! Днес ще направим прогнози за новия сезон 2025 година във Формула 1. Всеки един пилот ще го номерираме на позицията, на която според нас ще завърши и в края на годината може да направим една реакция да видим колко сме познали, колко не сме познали. Да. Подгряваме сезона, така че да не губим повече време, ти са много пилоти, направо да почваме. Почваме от най-долната позиция. За теб кой ще завърши последен? За мен, преди да го кажа, да уточним, ние го казваме предишния път, Джак Дулан има договор за 6 състезания, най-вероятно ще бъде заменен от Франк Колапинто и затова ще избравяме 21 пилоти вместо 20, тъй като ще вкараме и Франк Колапинто в класацията. И моят първи пилот на 21 място е Джак Дулан. Да, и на мен Просто не виждам. На мен е Джак Дулан по простата причина, че той ще кара само 6 състезания. Най-вероятно. Но пък ако в тези 6 състезания той направи много добро класиране, може и да го остави. Но това... На 20-та позиция. Ти кой си сложил първо, защото аз не мисля, че съм направил много така интересно, неочаквано. Аз съм сложил Габриел Бортолето. Ами не, реално това е... Значи, първо, че е руки и второ, че е в изключително слаб отбор, в смисъл един от най-бавните. И срещу съотборник, който е много по-опитен от него и шанса да вземе точки като че ли е по-голям. В смисъл това са най-логичните доводи, които мога да извадиш. Според мен Габриел Бортолето с тази бавна кола не го виждам да направи нещо, кой знае какво. За жалост. Въпреки, че той заслужава повече. Определено, той си е в академията на Макларен и така нататък. Да, отиваме на 19-та позиция. На 19-та позиция аз съм сложил Исак Хаджар. Още едно руки. Аз също съм го сложил поради простата причина, че не знам нищо за него почти. Гледал съм изключително малко. Просто в тази кола на Арби, която е трудна за управление, също Юки Цунода, който побеждава всеки съотборник срещу себе си. Мисля, че 19-та позиция му е нещо адекватно. Надявам се. Надявам се да оцелим. Може би. Добре, 18. За мен тук не знам на теб как ще предочи, мога да се го сложа и по-нагоре. 18 аз съм сложил Нико Хулкенберг, защото колкото и опит да има, колкото и скорост да има, когато си в този залбър, който освен ако не направят някаква брутална промяна, ще е много бавен. Ще наделя малко над Бортолето и Хаджар, заради опита си, цялостно това, че е по-добър пилот, но не мисля, че ще стигне много напред. Може би ще вземе една-две точки в най-добре, ще завърши 18. Сега това може би ще прозвучи много странно, но аз 18 съм сложил Колапинто. Първо, той ще има по-малко състезания от другите. Второ, че за мен е просто тия малките отбори ще се фокусират изцяло върху другия сезон за регулациите с колите. Те долу ще се поизбият за мен, защото първо, че почти всички отбори имат нови пилоти, изцяло нов състав. Те ще искат да се докажат пред новите отбори. Колапинто с толкова малко състезания и толкова назлобени вече съперници, които вече 6 състезания са карали, мисля, че няма да може да отговори бързо и първите му примерно 3 състезания ще са отвратителни и ще губи много точки. Ще видим, Колапинто дай първо да влезе, най-вероятно ще влезе. Да. Но да, това за по-малко състезание е интересно наистина, защото колкото по-малко опити за точки да печелиш имаш, толкова по-малко ще спечелиш и не се знае какво ще стане. Добре, да преминем към 17-я. Аз ще кажа първо моя хайде. Имам Оли Бернанас. Руки, 2 добри състезания през миналия сезон, когато се наложи да участва, но според мен в един цял сезон няма толкова лесно, колкото изглеждаше. И си покажа това, че няма опит, че е далеч от кон. Не го виждам по-високо от може би 17-то място. Аз на 17-та позиция съм поставил твоя от 18-ти Нико Хюлкенберг. Просто причина, че просто е в много слаба кола. Като пилот, нищо лошо не мога да кажа за него. Той е доста добър пилот. Доста добър пилот, но просто в така слаба кола той бавна някаква да направи. Той заменя ролята на Валтери Ботас. Опитният добър пилот в бавна кола, която просто не му дава шанс да блесне. Да, така че аз съм сложил 17-ти Нико Хюлкенберг. Стигаме до твой любимец на 16-та позиция за мен, разбира се, а именно Ланс Строл, който между другото завърши 13-ти през 24-та, сега го смъквам още 3 места аз, поради простата причина, че Астън Мартин започнаха силно 24-та, там взеха реално точките, с които си спечелиха 5-те мяста и оттам нататък бяха много зле. И според мен тази година, ако започнат зле или на радост с другите отбори, ще им е много трудно. Особено на Ланс Строл, заради това го смъквам още надолу до 16-то място. Той просто няма нужните качества според мен вече да е във форма. До преди 5-6 години каже някакъв потенциал, има даже 2 пол-позиция на той. Но просто след като Racing Point стана Астън Мартин и особено след като дойде Алонсо, Ланс Строл просто е ужасен. Той просто наистина нищо не прави. Няма какво добро да каже за него, че да го сложа по-високо в класирането. Аз на 16-та позиция съм поставил Оли Берман. Руки, както каза ти, добри представяния в Хаас. Това е добър старт за мен за Оли Берман. 16-та
15-та позиция му е добре за мен. Скорост в Хас няма, но... Не са толкова зле. Да, но самия Оли Берман е добър пилот, така че за мен той ще извоюва някакси точки и ще стигне до 16-та позиция. Дали Оли може пък да ни опровергае и да направи много силен сезон. Като цяло всички руките ще са много интересни за наблюдаване. Да изчака да почне сезон и тогава може да се вадят по-сериозни изводи. На 15-то място аз съм сложил вече пилот с много опит във Формула 1, именно Алекс Албан, който обаче според мен Уилямс за поредна година колата им просто ще бъде бавна. Те ще се фокусират изцяло върху 26-та. Той Джеймс Валс го говори това 23-та година насам вече. И не очаквам абсолютно нищо от тях. Едно посредствено представяне, особено от Албан, който до той добър пилот, но просто не успява като че да извлече максимум от колата. Може би колата му е трудна за каране, не знам. Не очаквам нищо повече от 15. Аз на 15-та позиция съм сложил ето тук Ланс Строл. Скоростта в Астон Мартин е по-голяма от отборите, които изборихме преди малко и това ще е единственото предимство на Ланс Строл пред тях за мен. Но какво очаквам от него? Катастрофи и пак катастрофи, така че... Дали е възможно да бъде заменен Ланс Строл от Филипе Другович, ако сезона не са много слаб, или бащата на Ланс Строл просто няма да позволи това? Другович е много добър и не знам защо не е. Дори Молсън преди сезона, всеки преди 1-2 месеца някъде, в един подкаст беше казал, че това е най-подцененият пилот Филипе Другович. Много гално се стекоха нещата за него, защото той наистина е много добър пилот. Ние сте го видяхме на живо и ти дори го беше казал в един подкаст, че той поради тази причина, че е подценян, че не влиза в отбора, няма така енергия, не говореше даже на сцената по такъв начин, по който искаха хората. Да, защото Ланс Строл ще завърши на 15-16 място. А той може много повече от него. Няма качества, въпреки че е бърза колата долу-горе, 15-та позиция му е добре. Да преминаваме надолу, 14-то място. Аз съм сложил, тук някакви хора могат да сложат по-нагоре, дори някой обаче и по-надолу, тук много зависи. Юки Цунода на 14-то място. Аз съм сложил също Юки Цунода на 14-то място. Тук имаме еднакво мнение. Какви са твоите доводи за това? Доводите са ми, че просто Юки Цунода понеже арби не са бързи. Не са толкова бързи, в смисъл не са най-бавните като Заубер, но са много далеко. Юки Цунода е пилот с качества, много по-добър от тези, които изборихме преди това. За мен той отдолу ще наделе. Разбира се, Нико Хюлкенберг ще може да се противопостави, ако беше в по-бърза кола. Оли Берман също бих казал. Цунода там е най-опитен от тези рукита. Хюлкенберг пък е в бавна кола, което дава перфектни шансове на Цунода да тръпне с точки там и да завърши на 14-та позиция. Да, съгласен с теб, бих казал да добавя така просто, че колата на Арби няма да позволи на Юки да постигне повече. Защото колата на Арби не е това, което трябваше да бъде. Защото те взеха много неща от Red Bull, но проблемът е, че Red Bull дръпнаха надолу като представяне. Съответно Арби също дръпват надолу като представяне и това изигра лоша шега на Арби, защото те започнаха сезон 24 силно, но го завършиха слабо. В смисъл не толкова силно, колкото се очакваше и според мен тенденцията пред 25 ще продължи и просто Цунода няма да е способен на повече. Като сега преди, че пилотите пред него са също опасни, класни и така нататък. И кое е твой 13? Моят 13 е Естебан Окон. Интересно. Отново в средата на таблицата долу-горе с средняшка кола като Хас. Да, чисто опит казвам тук. Последните му състезания добре се представи. Надявам се този сезон да продължи с тези представяния. По този начин би трябвало да стигне до 13-та позиция, па може и по-напред. 10 може да влезе в топ 10. Абсолютно не се знае. Аз тук може и да те изненадам, но преди да си кажа пилота, искам да задам един въпрос. Сещаш си един пилот, който не съм казал, а може би трябваше вече? Не точно. Става въпрос за Франко Колапинто, но в моята класата. 13-то място. Да, ти не го каза. Абсолютно. Той, ако влезе във формулата, което пак казваме, най-вероятно ще се случи, но ще се случи може би след 6-7 състезание най-рано. Което означава, че той ще има по-малко състезание, но имам някакво усещане, че силното представяне на Алпин в края на годината, в края на миналия сезон, ще продължи и Пиер Гасли, последствие Франко Колапинто ще могат да взимат много точки. И според мен това ще дигне Колапинто пред тези, които ги изборихме до сега. Това е вътрешното усещане, а и просто самия Франко Колапинто е доста директен, агресивен и според мен ще се бори за всяка една точка и ще печели. Така че това е рисково, защото доста е възможно да не му потръгне, но хвърля се в мъглата, Франко Колапинто високо класиране му давам. Това е много интересно, наистина. Продължаваме напред. Аз на 12-та позиция съм сложил Алекс Албан. По-високо го слагаш. По-високо го слагам. Не мисля, че Уилямс чак
толкова ще изоставят този сезон, все пак не искат да завършват последни в конструкторите, така че ще обръщат за мен доста внимание на Алекс Албан и на Карлос Сайнц също, но Алекс Албан по проста причина също като Люклер. Той е от повече години там, комуникацията е на друго ниво там, свикнали са с стила на каране и ще им е по-лесен за контролиране и за бъдеще, докато Карлос Сайнц е тепърва нов, ще се гради с него комуникация, връзка и Алекс Албан за мен ще да почне по-добре от Карлос Сайнц, но ще си не до 12-та позиция. По-нагоре, както каза ти, с колата няма да... Просто няма да позволи. Да. Моят 12 се казва Естебан Окон. Слагам го така малко по-нагоре от теб. Сериозна разлика с Оли Берман. Окон 12, Берман 17 според моите прогнози. Тук го даваме просто на това, че според мен Естебан Окон е по-добрият пилот. Пилота с повече опит. Тук е въпросът колко бързо ще се адаптира обаче, защото Берман виждаме, че е доста бързо адаптивен, което му е много голям плюс. Трябва да видим Окон как ще бъде, но според мен ще се справи. Колата на Хас не е лоша и има потенциал да бъде близо до топ 10, именно на 12-то място. Аз на 11-та позиция, точно пред Алекс Албан, съм сложил неговия съотборник Карлос Сайнц. Карлос за мен просто е по-класен пилот, с, както казахме и в миналото видео, гледайте го. Бил е в много по-сериозни отбори, въпреки че Алекс беше в Red Bull. Много кратко обаче. Да, за много кратко, но Карлос ще наделе по едно време и ще вземе повече точки от Алекс Албан, но просто не знам, този отбор ми се види някак единен и не мога да ги разделя, примерно Карлос Сайнц да отиде по-напред или Алекс Албан да отиде долу при рукитата, това ще ми е много странно, така че съм ги сложил двата съотборника по средата на класирането точно. Това е много интересно, тук се припокриваме. Аз също съм сложил Карлос Сайнц 11-то място, поради простата причина, че той не е много добър, умее да излича максимум от колата, има много добра комуникация с екипа, с който работи винаги, включи се в работата, опитва се, не чака изцяло на отбора, дори той си някой път сам се прави стратегиите и ги споделя на отбора. Много е деен, според мен това много ще помогне на Уилямс и драстично ще му се подобри представянето спрямо на предишните пилоти, които са били вместо него. Това реално може да подобри представянето на Албан, но все пак аз се го сложих по-назад. Но Карлос Сайнц 11, точно преди топ 10. Го слагаме и двамата, които мисля да го сложа 10, обаче си викам, че е малко too much, защото все пак това е Уилямс, нали? Уилямс са 9 завършиха в конструкторите, така че мисля, че е малко не е реалистично. Да влизаме в топ 10, викам. Кими Антонели. Кими Антонели. Това направо ме изстрела в космоса, окей. Какви са ти доводите за това? Доводите сами колата на Мерцедес, ще да кажем, че добре, доволно. Като всяка година нещо средно, не е това, което трябва да бъде. За мен Кими Антонели първият полусезон ще му е кошмарен. За мен той тази младост няма да може да преодолее решенията си, ще му идва too much, докато се състезава, особено в този сезон, в който ще бъде ето така. Първо ще е с нови рукита, второ буквално нови отбори с нови пилоти. Много близка битка е за мен Кими Антонели. Няма да може да издържи чисто психически и мисля, че ще има доста катастрофи за него или лоши представяния просто с лоши класирания и така нататък. Много интересна прогноза беше това, въобще не го очаквах между другото. Моят 10 се казва, аз се вземам по-насигурното, Фернандо Алонсо, който завърши мисля, че 11 през 24-та, сега ще го вдигне на позиция. Да започна топ 10 с него ми звучи най-логично, защото той е доста балансиран, има някои много добри състезания, има някои обаче лоши, където просто не му се получава и въпреки класата му, опита му и факта, че е двукратен световен шампион, мисля, че ще го вкара в десятка. Няма какво повече да кажа за него, то е ясно, че колата няма да е това, което трябва да бъде, но той си чака 26-та и се надява там да го върже, буквално да се бори за титул, защото ако тогава не стане, твърде вероятно е 27 да не го гледаме във формата. Аз бих казал просто, че трябва да се измисли една нова дума, просто Фернандо Алонсо. Това се описва човек, който не може да опишеш точно какъв е, защо е, има си един характер, един образ, който е пилот в средата точно, е някакъв театрален седно, със себе си само кара. Да, за жалост така се получава, той не способен на много повече. Чакаме ли сега още една изненада от теб на 9-то място? Не бих казал изненада, но е интересно, сложил съм Пиер Гасли на 9-та позиция. Просто Пиер Гасли, аз мисля, че това момче след втория полусезон, след добрите му представяния, той ще се надъха и ще иска да докаже кой е. Въпреки с кола на Алпин, въпреки срещу двама съотборника.
Да, един вид. Той за мен ще отиде на 9-та позиция и ще има добри представи. Отново се препокаряме, мисля, че за трети или четвърти път вече, което е интересно. Да, аз съм сложил Пиргас на 9-то място. Причината ми е същата като твоята, просто много силно представя втория полусезон. Вече е той лидера на отбора, това трябва да се каже също. И решенията, които се взимат спрямо него, а не спрямо някой друг. Защото когато Естебан Окон беше там, се чудеха кой да приоритизират. В началото като че ли приоритизираха Окон, но към края на 24-та той беше точно обратно. Така че Пиргас наделя битката с Окон, стана лидер на отбора и сега който и да му пратят, според мен той ще ги попиле един по един. Виждам го, той завърши 10-ти през 24-та, виждам го да се качи на позиция нагоре. Особено ако запази това представяне и колата запази това представяне, абсолютно имаше шансове. Пиргас ли ще се наблюдава този сезон и аз мисля наистина, че ще завърши там някъде. Не знам по смицата, аз там подозирам кой си сложил, но... Позиция съм сложил Фернандо Алонсо. Да, това е много интересно. Доста високо си го дигнал Фернандо. Просто защото е Фернандо, не? Просто защото е Фернандо. Този път за мен ще има повече добри състезания, отколкото лоши. 24-та беше много тежка за него и за Астон Мартин. Ако могат някак си да обърнат палачинката, той със сигурност ще покаже много добро каране. Да не забравяме, че 23-та мисля, че завърши трети или четвърти шампионат. Това беше изключително негово състезание. Той не бяха победи, защото Верстапен беше тогава с онази кола. Точно така. Но Фернандо трети, втори, много подиуми. По едно време мисля, че беше втори, но след това бе известен. Да, мисля, че четвърти завърши. Така че той има ли добрата кола, той е способен на високо класиране. Въпросът е дали ще я получи. Ами тази година по-скоро не, но... Но 8 място пак доста високо. Пак е доста високо. Да. Все пак Чик Перес в Red Bull завърши на 8 място миналия сезон, така че... Ами да, абсолютно всичко е възможно. Аз не знам, че той завърши 9-ти. Алонсо ли? Да. Да, май. През 24-та на позиция нагоре го вдигаш, аз го смъкваме на позиция надолу. Да. Да видим кой ще познае напред в сезона и така нататък. Лев Олсън е човека и това е най-логичният избор според мен, защото в този Red Bull, който най-вероятно няма да е достатъчно бързо да се бори за победи, аз го виждам някъде между 7 и 8 място, но по-скоро бих сел на 8. Просто така ги виждам нещата, като първи пълен сезон, ще му е трудно да се адаптира в Red Bull, колата ще е трудна за каране вероятно и просто Max Verstappen ще го унищожи, най-вероятно. Това звучи много логично. И няма какво да кажа за него, да. Кой е твой седми? Сложил съм Джордж Ръсел. Джордж, въпреки казахме, че е много подценяван, но този път, според мен, ще има много по-малко шансове за такива изненади, понеже буквално топ 4 отпред са брутални с Red Bull, Макларен, Ферари и Мерцедес някак си отзад изглеждат малко по-бавнички такива. И Джордж Ръсел съм сложил 7. Доста интересно. Аз 7 съм сложил Кими Антонели. Аз който му сложих 10. Да, отново, поради същата причина като Лео Олсън, двамата са най-неопитни, заради това ги слагам на 7 и 8 място съответно. И просто реших да сложа Антонели пред Олсън и двамата нямат опит. Антонели няма се очудя при много слабо представяне, защото не е изключено. Днешно Мерцедес взеха Валтери Ботас като резервен пилот. Според мен това е резервен план, просто Антонели не се получи. Според мен ще се получи, обаче и по време зона, ако завърши 7, мисля, че е окей. За това му е максимум, защото топ 6 са хора с опит. Да. И са много класни. Така че топ 7 е може би максимум към момента, ако гледаме реалистично нещата. Но пак ако завърши 10, ще наистина ще много интересно, ако познаеш за Антонели. Да, но вече да се вмятаме към убийствената шестица, топ 6. Да, там просто става страшно. Шеста позиция, най-отзад съм сложил Оскар Пиастри. Сериозно? Да, тук може би... Малко му сложил съм го и аз. Искам първо да чуя твоите доводи, после аз ще се кажа. Моите доводи са, както казах, Норис е по-долюбвания от Макларен, което за мен ще допринесе за лошо представяне на Пиастри от шестимата най-бързи. Това няма да му се отрази добре психически. Както видяхме, Пиастри е на моменти. Както каза ти, е много непостоянен. Ще има за мен най-ново 4-5 най-много силни състезания, но като гледаме хората пред него, които съм сложил, не мисля, че ще успее да ги преодолее и съм сложил Оскар Пиастри на 6-та позиция. Много интересно. Аз също съм сложил Оскар Пиастри на 6-та позиция, поради простата причина, че нещо отвътре ме чувърка, че този сезон няма да се получи за Пиастри. Той завърши
завърши четвърти, почти пети на двете точки от Сайнц беше и навяваме на мисълта следното нещо, че просто нещото няма да се получат, той ще показва непостоянство, Ландо Норис ще го изяде, в смисъл такъв просто ще бъде приоритизиран от Макларен и ще вземе много повече точки и просто Пиастри ще остане на задния план, няма да постигне това, което се очакваше. Не виждам все още в Пиастри шампионското. Не че в Ландо твърде много се вижда, но Ландо вече вижда се, има си характер. Изпита един сезон, в който се бореше за титла и загуби. Това е много добър опит, който той придобива. Докато Пиастри според мен имаше някои епизодични моменти, които не съмнява да успее да приложи отново и да ги подобри през 25-та. Даже наистина виждам го да слезе надолу в класирането. 6-то място. Да, отиваме към топ 5. Първо си кажи това, защото аз съм сложил нещо много интересно. Топ 5, Джордж Ръсел. Джордж Ръсел. И го казвам поради следното нещо. Джордж Ръсел според мен и това е Championship Material Driver. В смисъл, той е човек, който може да спечели световна титла. Той е много добър. И просто му липсва нещо. Липсва му, може би колата, може би малко все още менталитета му, все още не е достатъчно изчистено карането му, допуска някои неточности. Имаше някои много глупави отпадания и заради колата и заради самия себе си. Виждам го да се изкачи малко на пето място, защото той завърши май 6-ти. Сега го виждам да се качи и според мен няма да е далеко от хората пред него, но няма да е достатъчно близко. Но виждам този зон да е още по-добър за Ръсел, отколкото минали и вече да се надява 26-та година да е годината, в която Мерцедес ще се завърнат на върха. Нали, това трябва да се надява той. Аз на пета позиция тук ще изненадам много. Лиам Уилсън. Ще бъде много тероризиран от Макс Верстапен, но Лиам Уилсън за мен е достатъчно талантлив и за мен това момче има характер, има и достатъчно психика, за да може да преодолее на това представяне на Макс. Лиам Уилсън за мен ще завърши пети с много добри представяния, много добро каране, все пак това е Red Bull. Не е RB, че да е дъното и там да побеждава конкуренцията, това е Red Bull и би трябвало да се справи добре. Въпреки доминацията на Макс, за мен Лиам Уилсън ще успее така да се възроди, да кажем, и да се противопостави на шестицата. Доста интересно, между другото. Да видим, ако Уилсън го направи това, между другото, това ще е много сериозна заявка, защото в тази конкурентна среда, която е Формула 1 в момента, гледайки последния сезон, пето място си е едно много добро класиране, защото пето място при определени обстоятелства реално не си толкова далеч от другите, защото разликата едва ли ще е толкова голяма в точките. И пето място е никак не лошо. Разбира се, далеко си от първото от титлата, но в същото време не си толкова далеко цялостно от хората пред теб. В смисъл от четвъртия, от третия, от втория дори. Нали, близко си в битката. Да видим, ако Уилсън постигне нещо такова, ще е много сериозна заявка. И сега влизаме към топ 4, където имаме едни и същи пилоти, то е ясно. Въпросът е кой как ги е подредил. Да. Аз започвам с моят четвърти, тук послушах мозъка си, Луис Хамилтън. Аз обратно съм сложил неговия съотборник Шарл Леклер. Майко! Окей, това е много болт, защото много хора казват, че Леклер ще става шампион. Да. Защо Леклер четвърти? Сложил съм Леклер четвърти по простата причина, че това е Луис Хамилтън. За мен, ако Ферари направят една добра кола, Луис Хамилтън, това, което каза, че след загубата на титлата от Макс е изгубил самочувствие, шампионския менталитет и така нататък. За мен две добри карания му трябват, две злата, две първи места и Луис Хамилтън ще се промени тотално. Което онзи Луис Хамилтън, ако се върне, за мен Шарл Леклер е тотално изяден. Тук сега много хора ще ме нападнат, но за мен онзи Луис Хамилтън, ако се върне, ще смачка в психически Шарл Леклер, ще го изкара извън нерви. Ние сме го виждали, че на пистата, ако нещо не стане по неговата на Шарл Леклер, той почва да се гневи, да се кара с екипа си е стигал понякога. Две представяния добри на Луис Хамилтън и за мен с Шарл Леклер е свършено. Това е много интересно. Аз съм Луис Хамилтън четвърт, защото виждам как Леклер го побеждава просто. Виждам как Хамилтън не може да се адаптира напълно към колата още от първата година и просто Леклер, бъдейки толкова близко до титлата, той никога не е бил толкова близко до титла. По едно време беше много близо. Към крайна зона, факта, че просто бяха три отбора, Макларен, Ферари и Макс Верстапен сред неговия Red Bull, нямаше как Леклер да взема всичките точки, защото Ландо Норис беше там да го прави. Леклер усети, че Макс не е непобедим. Според мен той го каза и на тази церемония след края на зона, че той е готов да стане шампион и просто 2025 година трябва да атакува титлата. И според мен просто ще победи Луис Хамилтън, вече въпросът е колко сериозно ще го направи. Не изключваме това, което ти каза да се случи. Защото наистина представи си Хамилтън започва с 7-2 победи. Съвсем защо не ще говорим тогава. Да. Кой е твой трети? Моят трети е Луис Хамилтън. Добре, ние говорихме толкова
толкова за Ферари, нали, шампионите, фаворити, така и ги слагаме трети и четвърти. Защо? Слагам трети и четвърти, защото просто за мен... ще го кажа после, защото просто ще спомня кои съм сложил отпред. Ти кой си сложил? Аз съм сложил Макс Верстапен. Макс Верстапен, защото не мисля, че тази година става шампион. Това е това, което казвам. Няма да се изненадам ако стане шампион, но си мисля, че тази година ще имаме нов шампион и Макс Верстапен ще бъде близко до хората пред него, до двамата. Този път, според мен, ще има по-малко грешки от конкурентите. Самите пилоти пред него вече имат повече опит и просто ще го победят. Нали, Макс Верстапен си е Макс Верстапен, но тя колата се лимитира в един момент и ако не беше предната, която натрупа в първите 10 състезания, нямаше да стане шампион. Нали, имаше си някои изблици към края на сезона, прямо Бразилия, Катар, но не беше онзи Макс, който бяхме свикнали да виждаме да доминира всяко състезание. И беше притеснен по едно време и според мен ако 25-та почне наравно с Макларен и Ферари, ще има много трудно. Аз предлагам сега направо да кажем шампиона, защото като кажем второ място, той ще се разбере. Не, да си кажем втори, той шампион е ясен. Кой е това втори? Аз на второ място съм сложил Макс Верстапен. Каза ти, че вероятно тази година няма да може да се бори за титла и другите ще са пред него двама. Но за мен Макс Верстапен си е Макс Верстапен, нещо като Фернандо Алонсо. Той е просто много особен характер. Готов е на абсолютно всичко. Да, той е готов да умре на пистата. Доказа го миналия сезон и за мен с тази упоритост той ще стигне до втората позиция, но един човек изгубил титлата миналия сезон ще го победи и това е Ландо Норис. Доста болт. Да видим дали Ландо ще успее да вземе титлата, която загуби през 24-та. Достатъчно уверен ли си, че Норис ще стане шампион? Достатъчно уверен съм, да. Защото аз съм на малко по-друго мнение. Според мен битката за титлата ще е много оспорвана между трима пилоти. Макс Верстапен, Ландо Норис и Шарл Леклер. Казах Макс Верстапен трети, втори. Тук много се колебах, даже си смених прогнозата преди да почне, но просто замислих се над нещата и за мен втори ще бъде Ландо Норис. Не мисля, че е време за първата световна титла Шарл Леклер. И аз по-рано, когато казвам Леклер четвърти, страшно много се знаеш, защото аз нали съм си го сложил първи и си викам, нали, вау. Но според мен Леклер с карането си през 24-та той показва едно друго лице. До сега не сме виждали Леклер толкова уравновесен, спокоен и направи едни 3 победи, които бяха много добре спечелени. Особено тази на Монца, просто беше феноменално каране. На Монако също, разбира се, тази в САЩ не трябва да се подценява, защото той постартира четвърти или трети. Още взе първата позиция в първи завод и не пусна лидерството. В Мексико имаше някои ситуации, в които можеше пак да спечели, но не му достигна. И според мен Леклер е готов да стане шампион. Тук вече е въпросът дали Ферари ще му дадат нужната кола, според мен да. Според мен Ландо Норис и Шарл Леклер ще бъде много люта битка. Мак ще се включи към нея, но ще е малко по-назад, също се отнася и за Хамилтън, но виждам как в крайна сметка Леклер надделява. Може би има малко и пристрастие тук, но Ландо Норис е много колеблив на моменти, докато Леклер според мен е по-уверен от двамата. На въпроса защо съм сложил Луис Хамилтън трети. Както казах, Луис Хамилтън трябват може би 2 добри представяния, за да си повярва и да се завърне, но въпросът е кога ще дойдат тези 2 представяния и ако се забавят някакси малко и Ландо Норис и Верстапен успеят да вземат първите примерно състезания и Хамилтън се забави малко, това ще го отдалечи малко от битката за титлата. Така че аз мисля, че няма достатъчно така агресия в Хамилтън и в Леклер, че да се противопоставят на Макс и Ландо, ако нещата ескалират. Доста интересно да видим дали така ще случат нещата, дали Ландо и Макс ще почнат много силно и Ферари след това да навакса или пак точно обратно, Ферари да почнат много силно. Ще видим кой е твоя шампион при конструкторите. За мен шампион при конструкторите мисля, че ще бъде Ферари. Не ми споделяме мнение тук. Просто не виждам как с тия два пилоти най-вероятно колата ще е добра. Просто не виждам как няма да го спечелят. Според мен Ферари взимат титлата при конструкторите и титлата при пилотите. Според теб само конструкторите, пилотите я взимат Макларен този път. Да. Много интересен сезон предстои да видим и ще видим какво сме познали и какво не. Да. Защото твърде вероятно повече да не сме го познали, но да видим. Ако вие мислите да направите това, харесайте клипа, абонирайте за канала, чукнете си камбанката, за да не пропускате клипове, пишете някакъв коментар по темата. Линк за другите социални мрежи долу в описанието. Не забравяйте, най-доброто предстои. И да, това ще бъде. Айде, чао!